Бях в най-добрата форма в живота си. После лекаря ми каза две думи, които ме съсипаха. След година и половина тренировки най-накрая започнах да се харесвам. Имах плочки, с които спокойно можех да кандидатствам за следващия сезон на Ергена. Имах тяло, увереност, говорех вече различно с хората, движех се различно. И точно тогава си прецаках раменете. Игнорирах проблема, но започна да става страшно. После започнах да се мажа с мазила, пих хапчета, почивах, обаче не мина. Отидох на снимка и лекаря ми каза: претоварване, спираш тренировките. И това направо ме срина. За няколко месеца корема се върна със скоростта на бивша, която е разбрала, че щастлив. Свалих 3 кг мускули и изобщо не се понасях. Най-гадното е, че когато веднъж видиш по-добрата версия на себе си, после старата ти стои като демо версия. Сега пак съм мотивиран, не защото всичко е перфектно, напротив, хубавата храна е скъпа, а аз в момента стартирам и бизнес и не мога да живея на сьомга и авокадо. И въпреки това пак започвам, защото отказвам момента, в който корема ми да влиза 3 секунди в стаята пред мен. А ако искате да видите дали ще си върна тялото или ще се изложа пред цяла България, последвайте ме.